Здравейте! Няколко варианта при загуба на електричество, след работно време. Ако нямате ток в караваната, има няколко стъпки, по които може да се опитате да си го оправите сами. Стъпка 1. Изключвате абсолютно всички уреди от веригата, като изключвате копчетата към тях. Проверявате цялата каравана. Всички места и всички устройства трябва да бъдат изключени, включително в стаите. Отивате в стаята с таблото, което е различно при всяка каравана. Има няколко бушона и ги връщате обратно нагоре. Не забравяйте във всяка каравана радиаторите трябва да бъдат на степен 1 и на половината от капацитета си. Ако вдигнете бушоните, всичко е изключено и все още нямате ток, вероятността да ви е паднал външния бушон е голяма. Излизате навън, отивате до главното табло, отваряте таблото и вдигате бушона. Ако при двете манипулации все още нямате ток, моля обадете се на дежурния ни телефон. Благодаря ви много.